мене. Искам и аз да кажа две думи от името на всички танцори, които бяха сега, а и които ги няма. Първо искам да благодаря на госпожа Петрова за търпението, за доброто отношение към нас, което винаги е било така. Искам също да благодаря за добрата организация, за това, че винаги беше с нас и винаги е била като наша майка. Благодарим ти. Искам да благодаря също на оркестъра. Не без име. В никакъв случай не без име. Бяхте чудесни и наистина ви благодарим за това, че бяхте с нас и че направихте това турне такова, каквото беше. Искам да благодаря не на последно място, разбира се, и на всички хора, които дойдоха просто с нас на екскурзия, за това, че ни подкрепяха, че ни снимаха, че бяха наша опора и ни носеха куфарите, разбира се, както казва бате Боб. И най-важно да благодаря на нашите двама шофьори, които бяха чудесни, и най-вече на Анатолий. Благодарим. Иво, ти ще му благодариш. Кой дръпния нарич?